Здрасти, брат! Трето място в българо-американските отношения заема законът Магницки, вдигнал кръвното и довел до потни длани не един български олигарх. Той е кръстен на Сергей Магницки, руски юрист, умиращ през 2009 година в арест в Москва. Той е бил адвокат на американския предприемач Уилям Браудър, който е имал сериозни пререкания с Кремъл. Те го обвиняват в укриване на данъци, Браудър пък зове себе си враг номер едно на Путиновата държава. Като защитник по делото му, Магницки попада на сериозна корупционна схема на данъчната полиция в Русия. Изведнъж обаче, абсолютно неочаквано, той самият също е обвинен в укриване на данъци и в последствие умира в ареста едва 37 годишен. Не знаю там детали, но я все-таки осведомлен о том, что господин Магницкий все-таки погиб, умер не от пыток, его никто не пытал, а от сердечного приступа. Официалната версия е сърдечна недостатъчност, но близките му се съмняват в това. Да ви кажа, някакси и аз малко се съмнявам. Стигаме и до закона Магницки. Това е федерален закон в САЩ, приет в края на 2012-та, въвеждащ персонални санкции за лица, нарушаващи правата на човека в Русия. В това се включват забрани за влизане в САЩ, както и блокиране на финансови активи в американски банки. 4 години по-късно законът се разширява и може да налага санкции не само срещу руски граждани, а и в световен мащаб, видно включително в България. Така се стига до 2 юни 2021, когато шестима български бизнесмени попадат под санкциите в обвинения за корупция. Е, вие срам да крадете от хорския труд! Пеевски, обвинен в търговия с влияние и подкупи. Е, да го съдим ли? Бошков, обвинен, че неколкократно е подкупвал държавни лица, сред които един настоящ политически лидер. Кой ли е той? А, не, едва ли е Бойко? Сигурно е Йоло Денев. Дясната ръка, левият крак или единия бъбрек на Пеевски, Илко Желясков. Санкционира като негов приближен. Е, да го съдим ли? Бившият замминистър на икономиката от кабинета на ГЕРБ Александър Манолев нашумял с прословутите строежи на къщи за гости, които не отивали за селски туризъм, а били ползвани за тях си. Е, да го съдим ли? Пред Евросъюза къщи за гости, пред нас си къщи за наш. Приближеният до МВРО Петър Харалампиев, уличен в търговия с български паспорти. Е, да го съдим ли? И Красимир Томов. Също обвиняем в някакви схеми и че нещо е можело да се изцоца, се е изцоцало. Е, да го съдим ли? Аз съм абсолютно убеден, че тези яростни меценати винаги са се стремяли само единствено към българския прогрес и отричам меродавността на обвиненията. Женчо. Лошото обаче е, че съмнения няма дори и българската прокуратура. За опазването на гърбовете на обвиняеми по Магницки, странно как и българския главен прокурор и Путин звучат в един глас. За Делян Пеевски обаче, държавният департамент на САЩ казва, че олигарх, който регулярно е участвал в корупция, която си е служил с търговия с влияние и подкупи, за да упражнява контрол върху ключови институции. Това, което вие сочите, това е политически и административен инструмент на държавата Съединените Американски щати. В начале октября Канада присъединилась както Магницкого. Вас это не волнует, не тревожит последствия этого процесса? По поводу того, что Канада там присоединилась или хочет присоединиться, еще кто-то хочет. Это все какие-то, знаете, очень неконструктивные политические игры. Само това, като го видиш, ти става ясно, че измамата е грозна. Тотален унисон. А пък и нали те питат, много искат да хванат лошите, разбирате ли? Ама просто от САЩ нищо не казва. Въпреки това нещо, българската прокуратура извършила пълна проверка. Ай сега няма се лъжиме. Не са констатирани никакви факти и обстоятелства, които да подкрепят това нещо. Отделно сме запитали конкретните американски институции да ни дадат информация в подкрепа на тези неща и не сме получили нищо. Трябва и малко лъжа! И съгласен съм, че за родното правосъдие обвинението по закон от чужда държава няма някаква правна тежест. Според европейското законодателство нямат никаква правна стойност. И наистина така е, би било странно да им. Не вдявам обаче как след толкова сериозно обвинение у нас не произхожда нищо. Абсолютно нищо. Това не е на площадката до вас да настъпиш някакво лапя и то после да ти каже ти беше. Тук не говорим за обвинение по закон от Етиопия или Бангладеш. Доста е логично как някакви пичове на 10 000 км виждат някакви схеми, а нашата прокуратура, дето им дишава вратовете и дето се вика понякога си пие кафето с тия хора, не. Тия простоти си ги смучат от пръсти, даже хвърлят обвинения така на ротационен принцип. Ми що тогава не санкционираха къци?
Що тогава не санкционираха Сандев и Стела? Как така санкционираха точно и тия симпатяги, дето и ние някак си така отдалеч подозираме, ама сме безсилни пред орловия поглед на Гешев, напомняш този на Стиви Уондър или този на Андрея Бочели. Ако ние не можем да преценим дали обвиненията по Магницки са достоверни, мисля, че е полезно да видим, например, как ги третират управляващи и опозиция в Русия. Ето какво казва за закона опозиционерът Навални, който първо го тровиха, после го тикнаха в лагер. Я считаю, что список Магнитского обязательно должен быть принят. И это полнейшая ерунда, что кто-то говорит, что это какая-то антироссийская акция, антироссийский закон и так далее. Это пророссийский закон. Люди, которые похитили из российского бюджета у нас с вами 5 миллиардов рублей. Эти люди должны быть наказаны. А это как реагира наш Владимир Владимирович, стана ли дума за името Сергей Магницкий? Вова ловко ползва стария съветски КГБ трик, наречен ватабаутизъм, за който съм говорил и друг път. Това също е любимото изразно средство на моя приятел господин Костадинов. Това е начин ловко да смениш темата и когато получиш въпрос за твоя грешка, ти рязко да посочиш грешка в твоя противник или в някого друг. Идва от what about или какво ще кажеш за... Yes. What? You don't say. You don't say. You don't say. Ти си алкохолик. Аз може и да съм. А ти не си ли? What about теб? Путин отговаря два пъти по абсолютно един и същ начин. У России было 3 года, чтобы дать ответ. Что же случилось? И тогда бы не было бы никакого списка Магнитского. Но ответа нет. Что произошло с Сергеем Магнитским? Осведомлен о том, что господин Магнитский все-таки погиб, умер не от пыток, его никто не пытал. Это второе. Третье. Вы что думаете, в американских тюрьмах люди не умирают, что ли? Полно. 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 Хочу напомнить нашим зрителям, что этот крупный финансовый консультант скончался в российской тюрьме. За рубежом многие по-прежнему думают, что здесь, в России, следствие было необъективно, что виновные не понесли должного наказания. Откуда взялось такое мнение? Вы знаете, что в тюрьмах тех стран, которые обвиняют Россию, сколько там гибнет людей в тюрьмах? Очень большое количество. Вот в Соединенные Штаты инициировали список Магнитского. Вы знаете, что в России нет смертной казни, а в США есть, и там казнят и женщин. В том числе. Флатабалтизмът няма конкретни отговори и именно затова той е изключително опасен, защото така прехвърляш отговорността за твои зверства на други хора и други зверства. Чебурашки са! Дали най-знаковите двама санкционирани в България по закона Магнитски са станали милиардери честно или не? Как мислите? Отивам си, защото... Какво ще чуя, я знам. Законът Магнитски само препотвърждава съмненията и нагласите в обществото ни. Той няма как да тикне олигарсите ни в затвора, които и да са те. Затова трябва правосъдие. И въпросът не е дали санкции идват от САЩ или от Русия. Ако има аналогичен подобен закон от руска страна и той е максимално обективен, аз съм абсолютно убеден, че в него биха попадали, ако не същите, то със сигурност подобни лица там. Всички ги знаем кои са, показват ни ги даже през океана и пак няма справедливост. Защото за да има, трябва правосъдие. Пичове, с навлизането на по-сериозни тематики в канала ми, спонсорствата са редки, а всеки клип изисква дни и работа. Не бих се справил без вашата подкрепа, затова ще се радвам, ако ударите едно финансово рамо, за да продължа да съм независим и без цензура. Дарението е изцяло пожелателно и разчитам на вашата симпатия към това, което правя, а не на това да ви продавам тениска или чаш. Има 3 начина да ме подкрепите. 1. Да оставите бъкшиш с YouTube бутона Thanks. Просто въвеждаш колко искаш да преведеш и пускаш коментар. Имайте предвид, че 30% от сумата ви ще остане в YouTube, така че много повече бих се зарадвал на опция номер 2. Да ми станете месечен дарител в Patreon, където ще можете да сте в по-близък контакт с мен. Има и вариант номер 3, може директно да ми пуснете нещо на PayPal на ето този имейл. Там няма почти никакви такси и всичко ще достигне до мен директно.